Малко след 8:20 вие сте с тази събота. Газовата връзка с Гърция ще бъде открита днес. По нея ние и други европейски страни очакваме синьо гориво от Азербайджан. Овладяна ли енергийната криза у нас и подготвени ли сме за задълбочаване на европейската криза, след като вчера Русия едностранно анексира украински територии? Отговорите очаквам от служебния министър на енергетиката Росен Христов. Добро утро. Добре дошъл в тази събота. Откриваме днес интерконектора, мащабна церемония, сериозно европейско присъствие. Може ли да кажем, че след като въртнете кранчето символично днес, енергийната криза, за която предупредихте в началото служебното правителство, овладяна? Овладяна ли енергийната криза, господин Христов? Значи, енергийната криза е глобална. Както виждате, засяга цяла Европа и целия свят. Не случайно вчера всички министри имахме заседание в Брюксел. И една от големите теми, всъщност темата, на която най-много внимание беше отделено, беше доставките на газ и цените, т.е. осигуряване на количества и цени. Днес България прави голяма стъпка напред с пускането на интерконектора. Това, за съжаление, не решава всички проблеми. Тази инфраструктура е много важна, тъй като позволява много по-големи количества газ да бъдат доставени от Азербайджан към България и от България към цяла Европа. Именно за това виждате и присъствието на много световни лидери, практически всички от региона, включително и Урсула фон дер Лайен, комисарката по енергетика Кадри Симпсън. 3 милиарда кубични метра могат да минат на година през този тръбопровод. За сравнение това е долу-горе. Почти цялата консумация на България де-факто може да мине през този тръбопровод. Но ние сме договорили 1 милиард, нали така? Ние сме договорили 1 милиард. Продължаваме разговори с колегите от Азербайджан. Кога очакваме развръзка по тях? Това е сложни преговори. Тоест, както колко казах, още ще поискаме? За момента сме поискали между 300 и 500 милиона допълнително. Кубични метра допълнително. Но, за съжаление, те имат технически ограничения в производството. Така че, може би, такива доставки ще успеем да договорим за до година. Казвате, че енергийната криза, за която предупредихте в началото на мандата, е следствие на тази в Европа, но ние от много години в България говорим за диверсификация на източниците на природен газ. С стартирането на този интерконектор, ние постигаме ли тази диверсификация? Независими ли сме вече от доставки на руско гориво? Това е огромна стъпка напред. Инфраструктурата, както знаете, е изключително важна, тъй като газ може да бъде доставен само по тръбопроводи. Съответно, тръбопровода Гърция-България е изключително важен, защото това ни позволява да разнообразим доставките. Тоест, видяхте всички как трябваше да откажем танкерите от Шениер, защото нямаше слотове. По същия начин имаме ограничения за доставки на тръбен газ. С този тръбопровод, с този интерконектор, де-факто, ако намерим доставчици на тръбен газ през Гърция, ние си решаваме проблемите. Така че да, изключително важен е. Сега вече трябва да намерим съответно и доставчиците. Слагаме ли точка на преговорите с Газпром? Не, там поддържаме политиката на отворени врати. Изпратили сме нашите искания, за момента нямаме отговор. Но това пък на нас не позволява да сме изправна страна по договора, така че все пак е някаква положителна стъпка за нас. Това широко европейско присъствие на откриването на интерконектора в София, знак ли е към Русия и към Москва за това, че Европа и България правят крачка към това да бъдат абсолютно независими от руски доставки? Знак ли е? Със сигурност, и то не е само знак, то е твърдо изказване, че Европа, включително и България, вървим към диверсификация и алтернативни източници, така че да сме независими от Русия в случая. Но по принцип идеята, както много пъти обяснявах, е когато имаш много алтернативни доставчици, не си зависим от нито един от тях. Най-малкото това позволява конкуренция и снижаване на цените и по-добри условия. Добре, връщайки се към интерконектора и ефекта, който той ще има за българската енергийна система и за икономиката, ни стана ясно сега, че октомври цената на газа ще бъде под 250 лева. Това е много важно и в деня, в който днес, 1 октомври, топофикациите са в готовност за отоплителния сезон. Каква ще бъде обаче цената, след като интерконектора заработи днес, за ноември, например?
За ноември очакваме цена, или поне планираме цена, в подобен порядък като тази за октомври. Значи, цената за октомври се снижава основно заради два фактора. Единият е интерконектора, другият е конкурентните процедури, които проведохме. Само да ви покажем картина на живо. Президентът Румен Радев се среща с министър-председателят на Румъния Николай Чука. И той е в България, заедно с лидерите на Сърбия, на Гърция, на Азербайджан. Значимо събитие е всичко това. Продължете, моля ви. Да, както казах, цената на газа за октомври беше снижена въз основа на стартирането на интерконектора и конкурентните процедури, които Булгаргаз започна да провежда. За ноември продължаваме същата стратегия. Обявили сме търгове за доставки както на тръбен газ, така и на втечнен. Но вече може ли да се направи прогноза за това каква ще бъде цената? За момента нашите прогнози... Под 250 ли ще бъде? Да, за момента нашите прогнози ще успеем да задължим цената под 250 и за ноември. А до кога ще успеете да я задържите? До края на зимния период? До март месец 2023 ще успеете ли тази цена да бъде под 250 лева, имайки се предвид и ситуацията и новата фаза на войната от вчера? Искрено се надявам. В най-скоро време и Европейската комисия планира да предприеме редица мерки за стабилизиране като цяло на европейския пазар. Вчера обсъждахме основните направления в това. Европейската комисия поема ангажимент до 11-12 октомври, когато е срещата в Прага, да имат подготвени материали вече в детайли, които да обсъждаме и евентуално да гласуваме. Така че очаквам ноември месец да влязат и общо европейски мерки, които като цяло да стабилизират пазара. Според вас всичко това и тези обещания, че и заради интерконектора цената на газа ще бъде под 250 лева, означава ли, че обществото, че българите могат да очакват някакво намаляване на цените, например за Коледа? Въобще, генерално, как ще се отрази това на икономиката ни според вас? Горивата, включително и газа и всички енергийни източници са един от основните елементи, които движат инфлацията, т.е. тези високи цени. С мерките, които се предприемат на европейско ниво и в България за стабилизиране цената на тока и съответно за стабилизиране на газовия пазар и цените, очаквам, че в най-скоро време трябва да има и директен ефект върху крайните потребители от към цени на всички останали продукти. Някакви прогнози, някакви разчети имате ли в рамките на какви проценти евентуално хората могат да очакват някакво поевтиняване на стоки, продукти, услуги? Това е много сложно да се направи, тъй като във всеки продукт себестойността, която е зависи от потреблението на енергия, какъвто и да е формат, е различна. Така че няма как да отговоря еднозначно за всички продукти. Вчера на срещата на енергийните министри стана ясно, че се обсъжда въвеждане на таван на доставките и на всичко, което се случва с синьото гориво. Вие казахте, че на този етап ви се струва, че ако бъде въведен таван само за Газпром, това би било нещо като санкция. Не се ли налага такава санкция с оглед на следващата фаза, в която влезе конфликта между Украина и Русия? Възможно е такава санкция да бъде наложена, но Съвет енергетика не е органът, който решава санкциите. Тоест, ние обсъждаме как да стабилизираме енергийния пазар и от тази гледна точка налагане на таван само за руския газ не е правилният подход и няма да бъде ефективно. Ако вече се премине от друга гледна точка, от към санкции и така нататък, това вече го решават други органи. Навлиза ли енергийната криза в Европа в нова фаза след вчера? Очакват ли ни сериозни сътресения, след като Владимир Путин анексира територии на Украина според вас? Добавям към въпроса си и събитията около Северен поток 1 и 2. Мистериозните взривове вчера стана ясно, че министрите в Европа мислят, че това е целенасочено. Навлиза ли войната в нова фаза или по-скоро Европа демонстрира, че вече може и без Газпром и руските доставки? Но дали войната навлиза в нова фаза, аз не съм военен експерт, но със сигурност... От гледна точка на енергетиката имам предвид. Да. Със сигурност мобилизацията показва, че няма намерение този конфликт да бъде приключен бързо. Съответно, ние в енергетиката очакваме факторите, които влияят и на цени, и на доставки да продължат да действат. Именно за това са подготвени тези мащабни пакети от мерки, които да се противопоставят на това негативно влияние. Така че енергетиката, не очаквам някакви сътресения, тъй като всички тези действия вече бяха предвидени и де-факто пазарът е подготвен за това нещо. Европа е твърда в това, че трябва
да излезе от тази зависимост от руските енергийни източници, включително и от газ, как също така и от нефт. Така че стабилно се движим в тази посока. България, естествено, вървим заедно с Европа. Да, но това пример ли е и знак ли е, че трябва да обърнем сериозно внимание сега на инфраструктурата по новия интерконектор с Гърция и по инфраструктурата на Турски поток, която минава през България? Въобще, че за цялата ни енергийна инфраструктура, за сигурността след тези взривове по Северен поток, които са спрели доставки. Сигурността на инфраструктурата винаги е била приоритет. Тоест всички обекти са охраняеми. Но как на практика след това, което се случи, ако се случи такова нещо в България? Така че това, което възнамеряваме в България да направим, е един стрес тест, т.е. анализ на съществуващи мерки за охрана и предвид ескалиране на напрежението, да помислим дали е необходимо да въвеждаме допълнителни системи или мерки за охрана. Така че това е първото нещо, което ще направим, е естествено анализ, тъй като в България енергийните обекти са така сериозно охраняеми и то не от периода на кризата, а по принцип. Също обсъждахме и с министрите на енергетика, също очакват да направят и съседните държави, както и тези, през които минава инфраструктура. Кога започвате тези стрес-тестове? Незабавно предполагам с оглед. Да, още следващата седмица ще свикам комисия, съответно колегите от Комисия към Министерство на енергетиката, която да направи един стрес-тест и анализ и ако трябва ще засилим охраната в ключови точки. Очаквате ли промяна в ситуацията след събитията от вчера и анексирането около петрола, поскъпване евентуално? И как ще коментирате това, което през седмицата Комисията за защита на конкуренцията каза, че Лукойл има господстващо положение, съответно това по някакъв начин може да е повлияло и на цените, които станахме свидетели нагоре през зимните месеци миналите? Ами, не мога да коментирам решението на Комисията за защита на конкуренцията. Със сигурност Лукойл е единствената рафинерия в България, така че от към производство няма как да няма доминиращо положение. Относно цените, ние с тях водихме дълги разговори и преговори и, както виждате, цените поне на бензиностанциите на Лукойл бяха снижени. Така че, доколко те се възползват от своето предимство, ако въобще имат такова на пазара на дребно, защото там определено има и други играчи. Търговията на едро също има конкуренция, има компании, които внасят горива и други петролни продукти. Така че, ако комисията прецени, съответно трябва да се вземат необходимите мерки. Лично нашите разговори с Лукойл бяха много конструктивни и успяхме да постигнем някакво разбиране. И в края на нашия разговор, господин министър, кажете, има ли необходимост от това да пестим? Да пестим вече от синьо гориво след откриването на интерконектора, да пестим от ток в пиковите часове. Налага ли се това на България и на практика как ще се случи? Моля ви за кратък отговор. При всички положения трябва да пестим без значение дали сме в криза или не. В смисъл, енергийната ефективност трябва да бъде приоритет. Не само във връзка с икономии, но и във връзка с екология, вредни емисии и така нататък. Така че това трябва да бъде една постоянна практика и трябва да влезе в културата на хората. Имате ли реална идея вече как можем да пестим? Или... Има много мерки, които са вече изпробвани в Европа, които смятаме да изкопираме и в България, но това е доста дълга тема за разговор. Тоест, предстои още един разговор. Благодаря ви, Росен Христов, министър на енергетиката, гост на тази събота. Благодаря ви за това участие.